Здравейте! Видях, че предишното видео ви хареса много и нямаше как да не направя втора част. Затова правя втора част с стереотипи в България. И първи образ, за който ще говорим е вид емо аут, тип мъжко. Ако си момиче и си аут е притеснително. Но ако си момче и си емо или аут е 1000 пъти по-притеснително. Ако момичетата имат daddy issues, ти имаш до 15-то коляно, мами и daddy issues, не мога да го разбера и също малко ме плашат тези хора. Затова няма да говоря много, защото някой от тях ме види, има голяма вероятност да ме намушка с Hello Kitty ключодържател. И сега като се замисля, не съм виждал много мъжки индивиди от този вид, но все пак малкият брой, който съм виждал, са заплашителни доста, защото напомнят на фентанилови наркомани от Филаделфия. Само че не са на 90 градуса надолу към земята и гледат към асфалта. Вид, аут, емо, тип женско. Тук са едни от най-големите барите, само внимайте, защото има малка вероятност това да е фенбой. И че ще е малко странно като разбереш, че през цялото време някакво момче с грим се е бавал с тебе. Но нека да се върнем при женската част. Не съм говорил с много тяхни представители. Не защото ме е срама, просто миришат на цигари и руски стандарт. Но има някои от тях, които са просто чил и не ги интересува какво се случва около тях или с тях. Къде се събират? Разбира се, НДК. Там се събират, за да изтрезняват от всякакви видове същества, които са насъбрани в тях. Като от един бидон с супа, само че има... Добре, любима напитка. Монстър, но не белия. Белия монстър е бейст. Те пият или розовия, или зелено-черния, няма значение как се казва. Също като са на бюджет си взимат само хел, 3 пакета цигари и 100 грама метамфетамини. За всички много тежки 7 часа светилка. И сексуалност. Това е най-трудната точка от урока днес. Те са в голяма част бисексуални и лесбийки, рядко се срещат стрейт такива. Но ако намерите, браво, намерили сте чисто нов вид покемон, може да окръстите на себе си. Също има и non-binary, говорех за тях. И последната точка, вид емо, аут, тип, не знам брат, ти си решаваш. Трудно определими са за който и да е пол, но това е идеята като цяло. Винаги с къста керан, цветна коса и наднормено тегло. Доста наднормено тегло. Това от видеото. Чао. Това е.